Следваме проект на ДНК, с който искаме да разкажем на младите хора, че път има, ако искат да следват мечтата си. Примери има, просто те трябва да намерят своят начин и да изградят своят стил, а и всъщност се опитваме точно това да им помогнем. Работата с ментори ми дава опита им, който ни спестява грешките, които те са правили. Пример аз взимам от моите родители, тъй като те са постигнали наистина много, също така от треньора ми. Вдъхнови ни желанието да променим средата и знанието, че няма как да я променим, ако не свършим работа. И също така знанието, че всеки един млад човек има възможността и силата да промени кръгчето около себе си. И така ще живеем в една по-добра България. Искам хората, които дойдат на нашите събития, да си тръгнат с храна за размисъл и с ясна цел как да постигнат своята мечта и как да бъдат активни, млади представители на гражданското общество в България. Проектът Последваме е много хубав проект, с хубава цел, с хубава кауза, интересен, виждам бъдещето в него. Днешното събитие е в София. Поставя началото на още няколко събития. Ще случим това събитие в Пловдив и Плевен и на 8 и 9 марта ще съберем всички младежи от София, Пловдив и Плевен и ще направим една голяма младежка академия.